Здравейте, ютубъри! Аз съм Стани от Brutal Chickens. Днес ще ви покажа един мод. Той се казва Simple Guns. В него ви добавят различни пистолети, калашници и такива. Повечето от тях използват патрони или мъскбол. О, и не знам как се крафтват. Ето тези знам. Това са шотгън шелове. Те се използват за да можеш да използваш шотгъновете. Те имат различни видове. Сега, бомбите следват. Мисля, че това на някой от вас ще ви хареса. Има различни бомби. Най-силната бомба е недър бомбата. Ще ви покажа по-късно тя как се прави. Ето тук. Това е Iron бомба. Съвнително добра експлозия. Стики бомбата. Пак същото е. А вече Instant Iron бомбата. Веднага, щом се докосне на земята. Така. Следващите бомби, които ще ви покажа, са клейпот бомбите. Така. И мисля, че горе-долу имат с предпоследната експлозия. Малка име, да. Стики бомбата. И Instant. Да го видим. Готово. Добре. Недър бомбите. Шегом се. Преди това ще излязат най-слабите бомби. Те се правят от вълна. Така че правят добра експлозия като за най-слабите бомби. Да сложим тия, за да отворим място за другите бомби. Така. Те имат минимална експлозия. Те около 5 блокчета мисля, че могат да разрушат. Това им е максимума. Така. Ето, горе-долу 5 или 6 даже. Стики бомбата. Мисля, че тя се залепва всъщност за мобовете. Искам да пробвам върху това. Окей. Сега Instant. Клод сак бомбата. Мри. Харесва ми. Пак цепят мрака. Така. Оставиме и остават най-силните бомби. Недър бомбите. Така. Ето. Тя... Ето, виждате ли колко голяма всъщност прави? И даже намерихме Iron. Добър начин да копаеш мините. Стики бомбата. И Instant недър бомбата. Така. И оставим нещата тук. Но да видим това. Рамрод. Не знам какво прави някой на коментите. Ако можете да ми коментирате какво прави това Рамрод. Ако знаете повече за мода от мене. Защото аз не знам нищо. Да. Както и да е. Сега светават тия. Тези мисля, че подпомагат само на едно оръжие. Горе-долу. За което аз знам само да е. Ето го. Така. Зареждаме. Ето. Е лодинг. Това всичко се дължи на ето. Dark Pebble. И тук това е Large Pebble. Затова той има въобще патрони. Иначе, ако махнем Large Pebble въобще от инвентара, то пак ще има. Какво излиза? О, да. Large Pebble просто дава повече. Наистина те се захранват от стол. Шегувах се. Те се захранват от стол на Large Pebble. Това може да ви подскаже в крафтинг рецептата. Ако видите. Ето. Слагаме това турка. Това тука. И ето го. Dark Pebble. Stone. С други думи. Добре, мисля, че това бяха. Аз бях Станислав от Brutal Chickens. До скоро виждане!